Ситуацията с коронавирусната зараза в Турция става все по-сериозна. В момента над 61 000 човека са болни в южната ни съседка. Починалите са малко над 1000. Турция възнамерява да освободи 45 000 затворници заради пандемията. В числото на освободените от затвора обаче няма да влязат журналисти, противници на Ердоган и участници в преврата от 2016 година. В момента в турските затвори има 17 заразени с коронавирус, включително един починал. 79 надзиратели в затвори и над 80 съдии също са заразени. Тествани за COVID в страната са над 410 000 човека. Над 1700 са в интензивни отделения. Въпреки, че летищата има термални камери и безплатно дезинфектанти по улицата, междувременно вътрешния министр Сюлиман Суилу обяви, че подава оставка, но Ердоган не я прие. В страната има вечерен час, метрото не работи в някои дни, а през уикенда е забранено да се излиза по улиците по време на вечерния час. Над 32 милиона човека са с подсигурени безплатни маски. Училището, университетите, ресторанти и кафенетата не работят.